Аз пак бях до Пепко и си купих още няколко неща. Мисля, че това ще стане нещо като поредица. Здравейте хора, как сте? На следващия ден е. Вчера се преместихме. Сега ще ви кажа днес какво ще правим. Първо ще преместя дивана. Сега ще ви го покажа. Ще преместя дивана. И след това ще трябва да пазарувам. Сестра ми се върна в Благоевград. Имаше си работа. И за около 2 дни съм сама. Апартаментът е пълен само с наши вещи, но няма абсолютно никаква посуда. Така че аз трябва да купя тези неща сама. Ще ви взема с мен на пазар. Не знам къде точно ще пазарувам, как ще се случи този пазар, не знам, но ще го измислим. Така, това е дивана, масата, преместих вече столовете и сега ще го завъртя на тази страна, за да бъде до тази стена. Ето какво направих. Не знам дали ми харесва повече или по-малко, но за сега ще стои така. Сега отивам до Пепко, мисля, че е около 5:30. Тръгвам по-тъмно, но... Здравейте хора, 7:30 е и промъкнах сама тази огромна торба с неща от Пепко. И сега ще ви покажа какво взех от Пепко. Взех 2 чинийки, 2 плоски и 2 лъжички. Взех малки лъжички и вилички, като за начало, по-нататък ще купувам и останалите пребори. Взех такива кърпи, микрофибърни, на които си пише всяка кърпа за какво е. Ето, стъкло, всички повърхности и така нататък. За качалки, бели, защото вече имаме такива и ще си добавим просто към тези, които имаме. И последно за банята взех. Това е за четки за зъби, поставка. Това е за сапун и сам матчинг. Това е бяло коще, тъй като банята има доста бяло. И взех турбички за плук. Имаше розови, взех розовите. Това е всичко за 50 и няколко лева, което мисля, че е добре, реално е бюджетно от Пепко. В същото време нещата изглеждат окей. Утре не знам дали ще правя някакви неща други и дали ще купувам. Други ден си идва сестра ми, заедно с нея ще пазаруваме повече хранителни продукти и ще ходим най-вероятно до Джумбо. Мисля, че това ще стане нещо като поредица, защото много още неща има да се правят и много неща мога да споделя, имам идеи. След като поживем малко, да ви снимам кои неща ми харесват, кои не ми, идеи за коледна декорация, защото предстои и коледна декорация да се прави. Надявам се да ви е интересно. Ако не сте гледали част 1, можете да гледате видеото някъде тук. Ще се появи. Очаквайте и още видеа от тази поредица. Пожелавам ви лека вечер, защото при мен е доста късно. Днес е четвъртък, сестра ми се върна отново в София и тъй като сме двете, ще ходим да пазаруваме, най-вероятно от Джумбо. Ще ви покажа какво ще вземем. Ето ни нас. Здравейте отново. Положението е следното. Часът е 9:30 вечерта. Сега ще ви покажа какво взехме. Това ни е пазарът. Имаме 2 турби от Джумбо и 2 турби от Фантастико, плюс тези неща, които не се събраха в турби и чехличките, които вече си ги извадих, за да си ги нося. Те са от Джумбо. Сега ще ви покажа, ще извадим всичко от турбите, ще разопаковаме и подредим и ще ви покажа какво сме взели и колко струва. Окей, да започваме. Така. Показвам ви първо нещата, които са извън турбичките. Взехме си кан за вода, прах за пране, не е водена реклама. Взехме си обектител на промоция Color Catchers, т.е. домакински неща, както можете да видите. Взехме си олио и оцет. Ще справим паста, сега взехме това доматено пюре томатна паста. Така, без спанак. Черни томати, между това всичко на земята, ама няма проблем, не чистим. Черен пипер, лепеско, Аз си взех нещо много жизнено важно, което ми трябваше, шапки за баня. Между другото, до сега не съм ползвала шапки за баня, обаче като се къпя
и си мия дори само тялото, косата ми се начупва и ми е интересно, ако сложа такава шапка, дали просто ще се запази косата по-добре. Така, има шапка за баня. Това беше първата турба, поставяне на страни. Така, продължаваме с първата турба покупки от Фантастико. Не можахме да се сдържим и си харесахме по една книга. Сестра ми си взех тази Рапсодия. Между другото, искам да я покажа отстрани, че е с много красиви. То сигурно далече не се вижда, но аз също си взех книга на Джон Кихот, Подсъзнанието може всичко. Чела съм я много отдавна, но съм я чела от една приятелка ми я даде. Нямах книгата и сега си я купих и искам пак да я прочета. Взехме две тави, барабани моля, две тави, една по-голяма и една по-малка. Как да ви покажа колко красиви салфетки си взехме, тъй като кухнята ни е в такива кафеникави бежови цветове, тези салфетки ще ни отиват супер много. Следващото нещо, което взехме, са още много подправки за един прекрасен стайл в нашата кулинария. Така, Твинти, Джордан, Сил, Чубица, Аганос, не си учена, предвидимо. Така, има вегетна захар, две пакетчета смеси, зеленчуков бульон и пилешки бульон. Така. Лепил капчица, защото успяхме да щупим нещо и трябва да го залепим. Отново взехме глупост, нещо, което не ни трябваше, ама като го видиш в магазина няма къде да си го купиш. Това са такива формички за мъфини и са силиконови, т.е. са reusable, може да се ползва повече пъти. Едно пърче леща, защото аз обичам леща и сега ми обещава да изготвя леща. Едно пърче пармезан за пастата също не тази вечер. Една глава лук, две сметани, чесън на гранули и бъркалка. Аз мислех, че е четка за мазане, примерно като на масло. Окей, взели сме баркалка. Както казах, макарони или спагети, паста. Да, ако ме гледат италианци, ми диспияче. Между другото уча италиански, така че ще ги научим видовете пасти. Така и последното нещо, което взехме... Намерихме си свинска опашка в един от шкафовете. Не е наша. Не знам какво се е правило в този апартамент преди ние да го наемем. Но нещо интересно е било. Последното нещо, което взехме от Фантастико е тази микрофибърна кърпа. И това е целият пазар от Фантастико. И сега продължаваме с разпаковането на турбите от Джамбо. Първото нещо, което ни беше необходимо, първото нещо, което купихме от магазина и най-важното нещо е този пъзел от 1000 парчета. Опа, наобратно. Този пъзел от 1000 парчета, коледен, хартия за печене. Взехме един тиган. В този тиган ще се готви тази вечерната паста. Имаме и плосък тиган, който е повече за яйца, повечинки и такива неща. Това е малко джезвенце. Джезвенце ли се казва това? Не, това не е джезвен, това е касерол. Пише тенджера, между другото. Касерол. Пише milk pan. Това е малка тенджерка или касеролка или както там. Каквото пожелаете вие може да бъде. Имайте въображение. Нямахме ножове, затова си взехме такъв комплект. Имаме две купички, еднакви, как се казва, микс-бол. Така, това аз го избрах, искам да ви кажа, и е много готино изобретение. Мисля, че го измисля някакво много велико. Тук се сипва пастата или там каквото искате да изцедите и се обръща ето така и се изцежда. Така, взехме си тази форма за airfryer, доставка за кухненска хартия. Също така взехме матчинг, такова поставка за салфетки, бъркалка, както можете да видите. Тези чехли си купих, между другото са много удобни. Това са мерителни лъжички за готвени. Тези малки сладки органайзерчета, тъй като аз не обичам органайзери. Мисля в тях да слагаме тампони за крем, клечки за уши, някакви такива подобни неща. С тях взехме и
такова органайзер, че отново с дървена рамка и това се отваря и се дърпа. С чекмедженца е това. Приемове за бижута или пак за някакви такива подобни неща. За мъфини си взехме коледни формички, взехме си мъничко ленде. И последно от тази торба взехме този диспенсър за сапун за кухнята, тъй като в банята вече имаме, вече ви показах. Той отново е с дървено отгоре, е много красиво. И пак черно, за да не отива на кухнята. И последната торба е от Джамбо отново. Сега ще ви покажа какво взехме. Това си моята шапка, това не е от Джамбо, тя е за хране. Взехме си две отверки, тъй като се налага да обезвъздушим парното. Взехме комплект черна с бяла малка чинийка. Решихме да ги правим шахмат с черно с бяло, да ги комбинираме. И черна купа. Отново комплект черна с бяла чиния, по-големи за основно. И коледни чинийки. Сега ще ви покажа дизайна отблизо, да видите. Това са маничките. Взехме и комплект от две такива същите, но по-големи за основно. Взехме си един поклопак за тиганите. Този комплект, то много не се вижда така, но баркалки, черпачета, те са пластмасови. Пак са черни, за да се мачват с тона на кухнята. И последното нещо, което взехме е тази черна зъбица. Пак това не беше много нужна покупка, ама е готина, не беше много скъпа. И скъпи хора, това е общият пазар за около 430 лева. Пропуснах да ви кажа, че купихме и препарат. Това не е платена реклама, не гледайте марката. Купихме препарат, за да почистим преди да приберем продуктите в кухнята и по шкафовете, тъй като ще било почистено преди ние да вземем апартамента, но пак трябва да се го почистим, защото доста неща са мръсни. Нещо важно, което забравихме да вземем, е органайзер за кухненски прибори. Сега съм ги сложила в една чаша, тъй като нямаше в какво. И ще вземем утре и такъв органайзер, за да не ги слагаме директно в шкафа. И това е положението зад кадър. Изчистихме с препарата всичките шкафове. Тук, всичко. Сега мием нещата. Сушилките ги мием, за да слагаме на чисто чиниите. Щупени са куфър, трябва него да го изхвърлим пълно с бокуци, кашони. Общо взето положението е, като се едно е паднала бомба. Сега сме в процес на приготвяне на пастата. Часа е 1-2 през нощта, защото до сега чистихме и подреждахме. Малко късничко ще вечеряме. Към пастата добавихме също така доматен сос, настърган пармезан. И това е крайният резултат. Вечеря в 2:30 през нощта. Искам да забележите презентацията. Сестра ми се справи изключително добре. Добавила и бейби спанак, ксилек, малко чесън и още пармезан. Здравейте хора! Аз пак бях до Пепко и си купих още няколко неща. Много се вълнувам да ви ги покажа, защото са много сладурски. Взех неща за около 50 лева. Не знам точно колко бях, ще ви сложа някъде тук цената. Съзнах, че откакто се изнесохме, супер много ми харесва да си купувам неща за дома. И много се вълнувам, като бабичките съм, дето ходят и си купуват някакви черпаци и се кефят. Да, вече и аз ще съм така. Официално навлизам в своята бабешка ера. Но, щом гледате това видео, значи вие сте във вашата младежко-бабешка ера. Затова елате да видим заедно какво си взех от Пепко отново. Добре, готови ли сте? 3, 2, 1. Та-дам! Първо взех тази зелена покривка, която е почти същия цвят като дивана. Към нея съм взела две чашки, които са почти същия цвят, и тази черна свещ, която отива на черните столове и другите черни детайли, които имаме в кухнята. Следващото нещо е този органайзер за прибори, след като се измият, защото сега ги складираме в една чаша и не е удобно. Така.
тази кутийка имаме подобни, просто ще се връзва с тях. Може нататък да си взема още няколко такива. Тази кутия, пак за организация, която е отново подобен материал и много ще ни отива. Взех тези чаши за вода, мисля, че бяха 5,50, 4 бройки и са много хубави. И са доста ефтини реално. И последно взех тези бурканчета. Те са мънички и стават може би за подправки и такива неща. Бяха 3 лева, пак 4 бройки, така че според мен си заслужават. И това е целият пазар за около 50 лева. Между другото, Пепко започва да ми става един от любимите магазини за такива неща, защото нещата са ефтини и са много сладурски. Ако искате да гледате още подобни видеа, можете да цъкнете на предишните ми видеа, които ще излязат някъде отстрани на екрана. Благодаря ви и до следващото видео.